И здравейте хора! Отново снимаме матч 1 в 1. Този път Snacker Gaming BG срещу Stealth. Имаше матч там Stealth срещу Красвалача, който не беше сниман, защото на Красвалача му лагваше, или поне така каза. Между другото сега снимаме на 50 FPS, т.е. графиката на самия клип ще е доста по-добра от предишните, което ще е доста по-добре за вас. Не и за мен, но за вас да. След това играем този път на Summoner Rift, Ренгар срещу Ренгар. На топа ще играят двамата участници. Съвсем малка разлика с пеловете е, че Snacker Gaming е с Hell Ignite, а Stealth с Barrier Ignite. Ще видим кой е по-добър. И кой какви айтеми разбира се ще си вземе. Това все пак не е Holding Abyss, така че ще има доста по-малко голдс. Още ми ги е спавнал. Така, спалнаха се и двамата участници. Snacker Gaming взима Doran's Shield и Health Potion-ка. А Stealth взима Health Potion-ка и... Какво ще вземе? Мисли се още. Така, Doran's Blade и Health Potion-ка. Snacker Gaming вече е на позиция. Отива в третия храст. Това ще стане интересно. Скача му Snacker Gaming, бие му доста демидж с Q-то. И двамата са започнали с Q, вероятно. Реколва се Stealth. Защото Snacker Gaming му наби немалко демидж. Точно с миньоните. Идва Stealth. Отново Snacker Gaming е в последния храст. Кой колко АД почва? Значи Snacker с 80, а Stealth с 86. 35, 32, 35, 44. Значи един и същ армор. Имат много повече атак демидж за Stealth. Тук Snacker Gaming набива малък демидж на Stealth. Горе-долу един и същ трейд направиха и двамата участници. О, тук наби много демидж Stealth. Сега Snacker Gaming ще му скочи, набива Q-то си. О, на 100%. Хилът повече Snacker Gaming. Тук ще пропусне Farm Stealth. Всъщност, да, не, нито един фарм не е пропуснал. Стига търета, да. Търета ще му попречи. Тук взима и този миньон. За малко този. Тук Stealth си метна ето върху миньон. Това силното е, което е малко странно. О, тук Snacker Gaming набива доста демидж на Stealth, който го принуждава да си пие Health Potion-ката. Харас от Stealth.
И се хилва с W-то. Пауърнато W. Но пък Snacker Gaming има 80 хил повече. Не в момента. Хилна се с пауърнато W и сега той печели трейда за сега. Бие му Q. Не е на много хилт стелт. Snacker Gaming води с 3 фарм повече. Добре, фарми по търет. Стелт си изгуби само един фарм. Хилна се тук стелт. Само че 200 хил повече има Snacker Gaming. Оу, тук набива. Бариерата е изхарчена и двамата се изхарчиха игнайта. W пауърнат от стелт. Кой ще вземе фърстблъд? И това е стелт, дами и господа! Какво стана тук? Искам отново да видя това. Тук вече е бърнат фърстблъда. Добре, ето тук започна Игнайта Snacker Gaming, бариера тук от стелт и двамата хелна Snacker Gaming, след това може би тук стелт победи, защото беше пауърнато W-то с пасива и се хелна по такъв начин и заедно с бариерата и общо взето половината му хелт се възвърна. Много добра работа на стелт, много умно тук подходи. За малко Snacker Gaming да го бие, това беше от мен, довиждане.